Então. Не, не, аз не ще говорим. По принцип. Не са свързани с да, не, и аз по принцип ги казвам. Прочете ли го, че успя ли? То на харакът. То не е нещо, сега прилагаме. Да, на празно, че на харакът приключим. Да, колега. Ние ще правим претърсване и вземване на автомобил. А, здравейте, вие ли ще поемете? А, лице. Чакай. Не, не, чакай. Ваше поемно лице, ако искаш ще ги вземем, ние си имаме. Да, да, ние си имаме. Ме, вие си ги ще ги сръхте, какво да правим сега. Тръпнете се на само да направиш. Фиксираме къде е колата, да знаем какво правим. Ну ще бъде герцог, имаме ти дед Шарух и зато взимам последния номер. Виж колко души са били, а пък ние не искат да видим на един адвокат. Какво стане адвокат с няма? Не сме на битка, бе. Не, точно така изглежда. Къде е адвоката? Няма го адвоката, не може да се проверя. Защо не казахте да звънна на друг дойде? Ами, Петренчика. Аз ми не, кой ме горе с тази фон, аз обадам да тогава дойде. Ела колега. Да. Име. Име. Не съм записал всички поемни лица в един протокол. Присъствам технически помощ. Поемните лица не са ли всички в един протокол? Така, сега, това са поемните. Само не съм мисля, ако обичаш, ако обичаш, снимай се отстрани, гледай, но не се мисля в наша работа. Застани там, като е колето или зад ми отгледам. Хайде, да се гледнем. Колега, значи лицата, които нямат работа, има гърк. Снимай си. Къде си го снимай? Добре, това е там. Аз трябва да гледам какво става в колата. Искам да имам предружител. Добре, нека да предружа, обаче да ни преша нашата работа. Аз трябва да ни преча, трябва да стая тигара. Да, сега не ми пошли на колата. Аз сама нещо не разбирам и вие си дисите. Аз трябва да гледам, иначе няма как. Трябва да гледам какво се прави. Айде, да опишаш ли колата? Къде почвам? Замете ключа. Той ще отиде. Аз съм собственик, но на него отпадам. Няма да гираме правомощен лад. Няма да правим. Аз се давам правомощен. Не, на него казвам. Така, сега почваме лица. Отворено е. Отворено. Поемате лица, това как обичате към мен. Така, имате право да поемате бележки и възражения, ако да пикнете непълноти и законно нарушения. Днес сте поправки, изменения и допълнения на протокол. Няма ли право да поемате лица? Така, вижте, поемните лица се изберат в разследващия орган, който в случая извършва действието. Това съм аз, не ти. Нека да им разясня правата. Да поспитват протокола с особено мнение, като писмено изложат съображението с два деска, промяна на актовете, които накрая вашите права и закон интерес, да получат съответното възражение и да ви се запитат за нощ, какво сте направили. Отказано ли е да предложа поемни лица? Чакай. Аз се упълномощавам
изобщо да ме заместваш. Не може да разбасявате материалите, които в момента ще става постоянно. Аз без това нищо не разбирам, тук 10 мъже са събрали. Като има наказателно. Като някой без адвокат, без нищо. Този автомобил, който е собствено за тази жена. Без адвокат, сме адвоката не е изчакан. Това автомобила, който е паркиран, виждате, ясно, по-скоро го скай се води. Да. Така. А, тая тук. Видим нещо. Ето, пълно полица, нека погледате и вие. Ако обичате, колега, малко да ни осигурите периметър да си извършваме действието, защото това лице в момента не участва реално в действието. Има си поемни лица и собственик на това. Не, аз се обълнощавам лично. Няма как да го помощ. Само адвокати се упълнощават или близки или някакви родини или вие. Мисля, ръката ми тича на действието. Не имам връзка за това декларация. Да, сега. Жената каза, че не знае какво е било. Ползва се и оцени. Не, колега, наистина, ако обичаш малко да се дърпна човека, за да не ни пречи. Сега, примерно, големото лице не може да гледа по-хубаво, защото има някакво външно лице, което не участва в протокола. Изтеглете го, ако обичате по-навън. Добре. Нали знаете, че има съдебно решение на Европейския съд по правата на човека за справедлив процес? Под НПК наша ще ви изчезне протокола, ще бъде смачкан в съда. Ще изчезне просто този протокол и ще сме до там. Нека да оставим решение. Ще се говорим. Съд да скоро стане с протокола. А ваш ли е ли? Ама не мога да го прочитава сега тук. Не, тефтерчето ли е ли? Ама вкъщи имаме тефтерчето, след това взема, аз се взема. Каквото ти е по-взема да взема, ти разпочваме. Не. Тези в център, върху. Какво търсите ви всъщност? Всяко забранение за кома вечки, което вече съм обикнал. Тефтерчето, ако обичате не знаете, изтеглете се. Изтеглете се. Просто пречете ми сега. Това се извършвам да изглежда. Не, аз гледам да не се вземе нещо, което не е свързано с процеса. Знаете, там под вземе отплата ще бъде писано. Да. Не трябва да вижда какво се взима. Тя едно наблюдава. Те още не пречкам, да е. Поне на 3 метра да застане от нас да ме пречи. Не, така няма 3 метра. Не, на 3 метра, къде го прочетах. Левет финирч. Това е.
Не бе да се търсах, ние сме са возили 10 човека последните дни, когато сме преглеждали толкова съобщателно, така че ако се намери нещо, което ние не го знаем, просто ще... Трябва да са нещата пред мен във връзка с това, което се е извършило като престъпление. Само, че не от Петър, не от други. Не знам, кой е предмет. Идете по напред, ако обичате. Снегът не може да види. В момента, като се гледа. Това нищо не може да види. Чакай, е така ще минем. Е така. Идете по напред. Да, погледнах. Да, погледнах. Погледнах. Отзаме? Да. О, чакай. Много по-голяма мощ. Да. Това е това, което го да се върхме да е. Куда? Не къща. Не виждам нещо, всеки има да не мрай, да се запишна там никой няма. Събирите влезли, всички багажи взели. Логически беше, да не го знам вече. Ами първа хирурга, втора хирурга, те са пак хирурги. Не ми от тази страна. Ще се го оказва. Пак да го изтеглите малко, за да тук да... Пойте само.
Не искате да ви видите? Не пипайте обаче, аз ще пипам, вие гледате. И сте гледате го наистина? И вътре ще си кара телефона. Това е? Няма. Няма забранение. Нека да затворим автомобила. Ще помоля собственичката да се го включи. Включен ли? Да, светло, да. Проверете автомобил да реши. Автомобил да реши. Така. Сега ще ви е. Колега, изтегляйте го пак, защото даже ми спирам. Вече много. Много мръсна поръчка. Руски, скажи ми. Най-хубавите руски цигарети. Това са най-скъпите руски цигари. Това са най-добрите. Олигарсите ги пишат. Един олигарх ги даде. Олег на червения площад на магазин за диаманти. Те са като парламента нещо, ама не толкова сме са много меки. Това са най-кутил, така най-кутил са сега.
Кои работи? Какво да прибера? Там разхвърлим те работи. Ще ги оправим. Аз ще снимам как са оставени работите, да видим нещо, дали е мръбното, очак след това от колата. Нищо няма да се пипа повече. Е така ще седи. Разхвърлено. Знаеш какво направи? В телефона си ми светни оттам. За моя мислето вътре, като снимам всичко. Не е достатъчно. От едната съзнаме свето, от другата не. А, така. Точно така. Е, така, идеално. На Петър Незамов е отказано да посочи подемни лица, които да седат, освен майка му, която е собственик. От органите на МВР и главно ОДМВР МВР в Бургас. Всъщност подемни лица от негова страна не са допуснати, освен майка му в качеството си на собственик, тъй като тя юридически не може да бъде възпряна да присъства, тъй като е собственик и трябва да бъде там. Но на други лица не е разрешен от страна на Петър Незамов. Да. Дай да приберем тези работи. Няма да ги прибереш, нищо няма да питаш. Така ще седат. Няма, да, така ще обясня. Така. Само не чакайте да проверявам. Не бързаме да ни тресе. Като няма притеснение, да бързаме. Ти го прочети копието. Хубаво, нали? Да. Това, къде го разписах, колко прочети? Защо? Че нищо не е взето. Просто сега, като ти дадат копия, ще видиш точно копието дали е същото. Разбираш ли ме? А? Да, я знам. И че са били, бе? Да. Какво може там да ти видиш? А? Ма не ли нищо не е взето, бе? Нищо не е взето, ма знаеш какво ще запишат те? А? Няма нищо не е взето, бе?
Това е един наш, един от български.